Bare minimum или princess treatment? Да ти отварям вратата на колата. Bare minimum. Bare minimum. Bare minimum или princess treatment? Да ти взема прахосмокачка робот, за да не се занимаваш да чистиш. Princess treatment. Bare минимум. Bare minimum или princess treatment? Да се грижа за теб, докато си болна. Bare minimum, естествено. За сега се справяш горе-долу добре. Bare minimum или princess treatment? Да ти взема смарт часовник, за да следиш дали си пила достатъчно вода. Естествено, че princess treatment. Какво е това? Това Това да пия вода е bare минимум. Да, но ти можеш да се следиш и без часовник. Не е вярно. На часовник от Технополис. Това вече е друг. Bare minimum или princess treatment? Да те качвам на стори. Ами, бих казал princess treatment, защото ако трябва да е народ. Как може? Кой друг освен мен ще качваш на стори? Bare minimum или princess treatment? Да ти нося покупките от Технополис, без да ме питаш. Това е bare minimum. Браво! Bare minimum или princess treatment? Да ти купувам снаксове без причина. Princess treatment, аз ще си взимам на се... Не заслужи си го. Нещо заваля.